На 29 май 1876 от няколко пристанища, преоблечени като градинари и търговци, на палубата на Радецки се качват 205 българи. За да се притечем в помощ на нашите възстанали братя, които се сражават тъй храбро под българския лъв за нашето скъпо отечество, пише Ботев в обращението ултиматум към капитан Енглендер. 205 смели мъже коленичат и целуват земята, както се целува ръката на майка за прошка и благослов с думите: „Братя, да целунем тая земя, която ще прибере нашите кости, когато умрем за свободата на целокупното ни отечество“. През 1965 журналистката Лиляна Лозанова предлага копие на Радецки да бъде направено с пари, събрани от септемврийчетата. Децата грабват идеята, събират вторични суровини и дават спечелените стотинки за построяването на кораба. 1 200 000. Толкова са децата, толкова са и мечтите. На 30 май 1966 единственият плаващ музей на Балканите акостира на Козлодуйския бряг. Дело, достойно за гордост пред целия свят. Наградата е екскурзия и за няколко дни корабът се превръща в детска република. Така се гради историята. Мечта след мечта, вяра след вяра, поколение след поколение. Здравейте, походници! Днес, 138 години от подвига на Христо Ботев и неговата чета, отново се прекланяме пред саможертвата на хилядите достойни българи, загинали геройски за родината. Командирите на роти и отряди, на рапорт ходом, марш! Личният състав е на лице, с изключение на геройски загиналите за свободата и независимостта на Република България. Командващ заряда майор Маринов. Здравейте, походници! Свободно, след малко започваме надиграванията. От 1946 до днес, всяка година без прекъсване, от тук тръгва националния поход по пътя на Ботевата чета. Дълъг е 120 км. Започва на 27 май от кораба Радецки и завършва на 2 юни на връх Околчица. Пътеката е възстановена по спомени на четници и обозначена с каменни знаци. Днес походниците правят биваци там, където четниците някога спирали. Историческите беседи напомнят кои сме. Игрите събуждат духа на българите войни от незапомнени времена. Четата стига до Ботан. Щабът се настанил в дома на поп Иван Вълков, изпратил хабер Ботев да слезе на Козлодуй, защото в Оряхово има турски ескер. Когато разбрали кой е в селото, от всички краища към поповото ханче заидвали хора с хляб, сирене и водица. От тук пътят е кратък, но славен. Знамето малко, но вдигнато високо. Боевете жестоки и с плам. За нас остават мъдростта, силата и вярата, събрани в една човешка душа. За Софрониево.